Фонд на фондовете е специализиран фонд с държавно участие, който управлява възложен ресурс по линия на европейските структурни инвестиционни фонда. Възложители са различни министерства в България, едно от които е Министерството на труда и социалната политика. За предходния програмен период публичния ресурс възлиза на 10 милиона евро, към които допълнително 6 милиона евро бяха привлечени от частни капитали и частни посредници. Министерството на труда и социалната политика управлява оперативна програма развитие на човешките ресурси. Финансовия инструмент микрокредитиране с поделен риск предлага кредити в размер до 25 000 евро за период от 10 години, като първите 2 години са гратисен период. Важно е да отбележим, че имаме до 85% споделен риск, който се покрива с средства от Европейския социален фонд Плюс. Инструментът е подкрепил разкриването на над 1500 работни места. А фонд на фондовете не финансира директно крайните получатели и компании, затова за нас е изключително важно с коя страна си партнираме, кои са нашите финансови посредници. Такъв сериозен партньор намерихме в лицето на Микрофонд и Сискредит, с които постигнахме тези сериозни и значителни резултати. Финансовият инструмент микрокредитиране с поделен риск дава една смелост на финансовите институции да могат действително да достигнат до ръба на своите риск менеджмент политики и да инвестират в уязвими групи. Намираме се в село Дрен. Това е бившата фурна, която работи от много-много години. Беше позанемарена. Имаме около 15 човека персонал. Зареждаме региона с хляб, закуски и питки. Имаме както и млади, така и по-възрастни служители от 18 годишна възраст до 65 годишна възраст. На Сискредит програмата попадна съвсем случайно. Както си пътувахме за село, един приятел ми каза: абе, чувал ли си нещо за Сискредит? И аз му отговорих: няма смисъл да опитвам. Ние опитахме на толкова много места. Когато разглеждахме неговия случай, той нямаше още регистрирана фирма, нямаше кредитна история, нямаше регистрирани трудови договори, нямаше осигурителен доход, т.е. той нямаше нищо. За всяка една нормална финансова институция това би бил проект, който е невъзможен за оценка, камо ли за инвестиция, но не и за нас. Проблемите, с които се сблъсках, бяха, че исках да започна собствен бизнес. Вече имахме план какво искаме да направим, но никой не дава кредит на нова фирма. Примерно нашето социално предприятие много често жените казват, че не го правят за парите, да участват и да плетат чорапи, които ние после продаваме на компании, че участват, защото се чувстват полезни за първи път от много години. Нивата на самота и социална изолация, особено в този регион на България, който работим, който е най-бедният, се води в целия Европейски съюз, те не се измерват, за съжаление, не се адресират. Дали, ако ние нямахме този инструмент, буквално щяхме да приключим работа ни, да затворим. Аз сме организация на повече от 20 години. В Янина видях едно новаторско усещане, хъс за успех и желание да мине през буквално всичко, за да постигне своята мисия. Това, което Сискредит направиха за нас, че всъщност те ни видяха, забелязаха, подкрепиха. Ние сме и неправителствена организация, което още повече ни прави непривлекателни, защото ние не гоним печалба. За нас печалбата е това, че 40 жени плетат и че те имат допълнителен доход и че техните доходи са увеличили с 142% спрямо нашето изследване на базата на техните пенсии. Този тип социално предприемачество, имаш един човек в центъра на една огромна идея, която влича след себе си все повече и повече последователи. Накрая става нещо сериозно, голямо и смислено. Ние подкрепяме социалното предприемачество, тъй като за нас то е бизнес с кауза. Във време, в което говорим предимно за изкуствен интелект, дигитализация, зелена трансформация, е важно да не забравяме, че всъщност инвестицията в човешки и културни ценности трябва да остане топ приоритет. Просто инвестираме в общество, което утре децата ни да искат да живеят, майките и бащите ни да остаряват с достоинство, а ние да живеем пълноценно, нали? Това беше целта.